Добър ден. Днес сме в Механа Девит. Вижте, господин Манчев, ще ви дам да дегустирате. Да не сте сервитьорката на... Специално за... Не, чакай! Дай така, да, ще сипа. Дръж го отстрани. Оператора, извете. Поръчахте си боб чорбавец? Дай го по-навътре. Така. Той дегустатор съвсем малко иска да дегустира, само гледай сега. Дай го по-навътре. Не го дръж така, че ще го разсипеш, бе. Деви, ти пецак. Топло е, сега ще го изпусни. Оставай. Какво е това обслужване? Аре бе, гъс, Вие това ми ти се е... карате, какво е това обслужване? Ама това е сервитьорката ти. Нас. Това, че ми се кара. Какво е това обслужване? Искам да разбера. Питам аз. Вие някъде... Аре, яш бе. Да, видно не съм боб. Ето, Да, каква е може. тази успа? Искам да ми обясните, просто ми кажете. Това е нокът. Има нокът вътре. Има нокът вътре. Аз съм потресен. Има и коса ми. Това е хаос! Тръгвам! Гадите пак.